Националната гарнитура гостува на Република Северна Македония в пореден кръг от Лигата на нациите в опит да вземе нови три точки. При евентуален успех утре вечер националите ще изпреварят западната ни съседка и ще заемат второто място зад лидера Грузия, който все още е непобеден след първите 5 мача. Старши треньорът на Лъвовете Младен Кръстайч заяви следното. Няма мачове без значение, ще се стараем да победим, разбира се. Мачът с Гибралтар мина, както казахме, че ще победим и наистина победихме. За българския отбор е много важно да имаме концентрация 90 минути и желанието да се победи. Нападателя на трите лова Кирил Десподов пък заяви, че с отборниците му трябва да са още по-мотивирани и убеден, че резултатът ще е положителен за националния ни тим. А ето и малко статистика. В последните 5 срещи между двата отбора нашите имат 3 победи, 1 загуба и 1 равенство с голова разлика 5 на 3 в наша полза. До тук в Лигата на нациите македонците имат 7 точки от 5 мача с 2 победи, 2 загуби и 1 равен, докато нашите национали записаха 1 победа срещу Гибралтар по-рано тази седмица, 3 равенства и 1 загуба срещу Грузия. Според букмейкерите, домакините са фаворит с коефициент около 1,9, а лъвовете вървят с около 4,30. Имаме ли шансове да преборим западните ни съседи? Дайте вашето мнение в коментарите, а ако ви е харесало видеото, ударете един палец и се абонирайте.